Това ден продължава. Започваме да си говорим отново за изборите, които предстоят на 27 октомври, за подготовката. Оказва се, че 25% от машините няма да са в гаранция по време на изборите. Какво означава това? За какво трябва да бъдат подготвени органите, които се ангажират с организирането и изобщо с деня на изборите? Нарушение при регистрацията на някои от партиите. Има регистрирани, доколкото разбрах, подписи пък на хора, които вече, за съжаление, не са между живите. За всичко това предстои сега да си говорим заедно с Цветелина Пенева от Сдружение Демокрация и законност от Обществения съвет към Централната избирателна комисия и Жоро Пенчев, Обединение за честни избори, когато пък включваме от разстояние. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Господин Пенчев, да ви чуя. Имаме ли добра? Здравейте. Чудесно. Да, здравейте. Чух ви. Госпожо Пенева, първо с вас да започнем по отношение на тези 25% от машините, които няма да са в гаранция по време на изборите. Това създава ли някаква тревога у вас като неправителствени организации, следящи изборния ден? Това обстоятелство не е известно от вчера или от днес. Беше ясно, че машините, които са закупени на няколко транша, тогава, когато Народното събрание гласува промените в изборния кодекс с въвеждане на задължително машинно гласуване, в един момент ще излязат от гаранция, но ние имаме уверенията на Централната избирателна комисия, че те са обслужвани добре във времето, включително и сега на предстоящите избори. В обществената поръчка за обслужване на машините в денят за гласуване е включен и така важната профилактика на принтерните устройства. Това са едни от периферните устройства, които подозираме ние от Обществения съвет, че създадоха проблеми с отпечатването на недобре изглеждащи бюлетини, така наречените бели бюлетини, от които не може да се разбере вота на избирателите. Защото до ден днешен така и не можа никоя институция да каже каква е причината за тези бюлетини, които малко или много, бих казала, увреждат доверието на избирателите в машинното гласуване. Дали това е хартията за гласуване? Имаме уверението, че там сертификатите за изпитване всичко са въпред. Е точно, да, всичко е точно. Непрекъснато казват, но аз бих призовала Централната избирателна комисия така, да даде гласност на тези въпросни изпитвателни протоколи от лабораториите, да ги покажат на обществото, да видят всички, че наистина хартията отговаря на спецификацията на производителя. Защото спецификацията на производителя е на лице, обаче самите сертификати, те не са публично известни. Нека да ги покажат, след като ни уверяват, че всичко е наред, за да затворят устата на, бих казала, недоброжелателите на машинното гласуване, че някой нещо прави с тая хартия. Да изчисти този проблем окончателно. Тоест, за вас не е ясно дали проблема е в хартията наистина или проблема са тези машини 25%, които на практика са вече без гаранция и създават някакъв проблем. Това, че са без гаранция, пак повтарям, не би трябвало да създава проблеми, защото машините се обслужват регулярно преди всички избори. Би следвал, да. И те се изпитват, включително се изпитват и се удостоверяват за съответствие извадково. В момента тече тази процедура в Министерството на електронното управление. Затова имаме уверението, че машините ще бъдат подготвени за изборния ден и не трябва да се всяват всякакви инсинуации в тая връзка, но все пак очакваме институциите да си свършат работата. Аз, както нееднократно съм казвала, пак ще повторя. Хубаво е да видим тези сертификати за съответствие на хартията. Хубаво е също така да видим и доклада, защото разбрахме, че има такъв доклад, който се изготвя от експерти на Министерството на електронното управление, експерти от БАН. Каква е причината за белите бюлетини? Добре, отиваме към господин Пенчев. Господин Пенчев, вие какво може да добавите тук по темата и изобщо трябва ли да се фокусираме на тези 25% от машините, които няма да са в гаранция по време на изборите? Всъщност би следвало да има и ще има, доколкото знам аз, в крайна сметка техници от фирмата доставчик на тези машини, които ще се грижат за липсата на всякакви драматургии, иначе казано, по време на вота с машините. Или ако възникне някакъв проблем, той да бъде отстранен. Да. Ами вижте, аз моят телефон е от 3 години вече не е в гаранция и продължавам да го ползвам без особени проблеми. И това става с всяко устройство. В крайна сметка, стига да има осигурена поддръжка, особено на място, стига да минат проверките, за които и колежката говори. Нямаме повод за притеснение. Изобщо трябва да бъде казано много пъти, че няма нужда всеки да се упражнява с произволни обстоятелства и да руши доверието в машинното гласуване.
Ако не е хартията, ще е гаранцията. Ако не е гаранцията, ще е кой какво снимал. Ако не е кой какво снимал, ще е флашките. Ако не е флашките, ще е кода. Нали, постоянно сякаш има някакъв глад за генериране на съмнения в машинното гласуване. Не, машинното гласуване върши работа. То е удобно, то е полезно и то ни спести много голяма част от невалидния вод. За съжаление, ние не се възползваме от всички негови предимства, дори сега. Там, където ЦИК остава длъжник, освен в прозрачността, за което напълно подкрепям призива на госпожа Пенева, и не само за сертификата, въобще за много действия и решения, които ЦИК прави, но там, където ЦИК остава длъжник, е по-скоро да допълни, където е необходимо методическите указания, какво става, когато евентуално възникне проблем. На предишните избори имаше ситуации, в които става някакъв проблем с машината, техниците на място обаче нали, не могат да го установят, защото то работи, то не работи. Секционната комисия е принудена, дори понякога в законово нарушение, нали, да взима сама решения, без да може да получи одобрение от районната комисия, която иска протокол от техниците. Тук остават дупки в методическите указания и те не са само за машините, те са на много нива в процеса, които биха спестили доста грешки. Дори министъра на иновациите и растежа, знаете, който отговаря сега за изборите, беше препоръчал подобрения и в методическите указания от страна на ЦИК. Така че тук има много работа да бъде свършена и от страна на Обединението за честни избори работим с колеги по въпроса и са включително с хора били в секционни комисии по въпроса за това да се изработят предложения, заедно и с Обществения съвет, разбира се, в посока на подобряване на методическите указания, които просто да улеснят и да подобрят процеса там, където остават дупки. Със сигурност това, че машини са извън гаранция, не трябва да ни оставя никакви съмнения и притеснения. Те се обслужват. Където възниква проблем, той се отразява. Затова има и техници на място. Хареса ми примера, който дадохте с мобилните телефони. В крайна сметка, колко много устройства използваме в ежедневието си, които са с изтекла гаранция. Но тук, според мен, вместо да убеждаваме ние хората, вие в случая експертите, за това как машините, то е факт, даже няма какво да ги убеждаваме, че недействителен вод през машини няма, но и че машините имат... трябва да имат достатъчно доверие в тях, защото няма причина то да липсва. Всъщност, тук не е ли отправната точка към Централната избирателна комисия? Ето един сюжет, с който вие се захванахте още в началото на разговора, госпожа Пенева, за хартията. До ден днешен предизвиква чудене и маяне. Чакат се някакви доклади от електронното министерство, казва ЦИК. Не знам получиха ли го, но при последната ни среща с госпожа Матева, тя каза, ние чакаме още доклади от електронното министерство. Тоест, някакси всички звена в държавата, които се ангажират с машинния вод, трябва да си свършат така работата и така да оповестят обществеността, за да не се налага да водим такива разговори. Институциите в държавата, които трябва да обезпечат машинното гласуване, не си вършат работата. Вие много добре набипахте проблема. И аз сега бих прехвърлила топката от Централната избирателна комисия към Министерство на електронното управление, защото както... Вие имате ли яснота, извинявайте, за този доклад, който чака ЦИК? Нямаме яснота. Аз затова продължавам всеки ден да задавам този въпрос, когато имам възможност. Колеги, дайте този доклад на обществото, за да разсее всички инсинуации относно причините за белите бюлетини. Или ако има някаква причина и повод кажете за недоверие... Кажете направо и вземете мерки, за да не се случва. Да, аз бих прехвърлила сега топката в Министерството на електронното управление. Искам да ви занимава малко с така наречения процес по удостоверяване на съответствието на машините. Процес, с който министъра на иновациите и растежа така обяви публично, че ще бъде прозрачен. Росен Карадимов. Точно така, който е отговорен за изборите, съвместно с Министерството на електронното управление. Те са водещи в този процес, така, а не Централната избирателна комисия. Ако отворите страницата на Министерството на електронното управление, там ще видите интересни неща в раздел избори. Министерство обявява, че на 1 октомври започва процеса. Знаете, че на този процес имат право да присъстват представители на партии и коалиции, които са регистрирани за изборите, както и независими наблюдатели. Обаче, процедурата за регистрация се извършва в Централната избирателна комисия. Тази процедура трябваше да приключи на 2 октомври. Тя не приключи на 2 октомври, приемаха документи за 3, нека си затворим очите за това, че Централната избирателна комисия даде още един ден на представителите на партиите, да могат все пак да се впишат. Отворих го. Да, и да видят момента, какво има там. Там ще видите също много интересен документ. Значи, след като от първия започнал процеса, едва в петък след обед, т.е. на 4-ти,
Представителите на партиите и наблюдателите, между другото аз съм единствен наблюдател, който е регистриран за този процес, получихме график от Министерството и какви са правилата за достъп на представителите на партиите в този процес. Значи процесът започва, а чак след това допускат партиите и коалициите този процес да го наблюдават. Тук има, пак ви казвам, една недобре свършена работа. Оказва се, че този процес тече, включително е приключил в Българска институт по стандартизация, той е приключил преди да бъдем уведомени с имейла, с който ни се казва кога да отидем да наблюдаваме. Нещо повече. Аз, тъй като все пак ще отида в Министерството на електронното управление да наблюдавам този процес, за да съм подготвена какво да наблюдавам, отворих така нареченото приложение номер 3. Тоест, извън това, което аз отворих като достъп до информационните активи, там се упоменава, че трябва да предоставите самоличност в помещенията, влизате, всичко упоменато. Получава се график, в който ви се казва, ще влезете, ма... Като почнем процеса. Не, той процесът работи, а ние получихме покана да влезем в последствие. Тоест има неща, които са свършени без представителите на партиите да бъдат допуснати до това, до този процес. И след това още едно нещо. Ако отворите приложение номер 3, защото процесът има 4 стъпки, първата и втората, те се извършват в Български институт по стандартизация, Български институт по метрология и касаят електромагнитни лъчения и съответно проверка на стандартите и документите, които са приложени към машините. По-интересният процес е проверката на софтуера, който се извършва в Министерство на електронното управление. И там в приложение номер 3, което е публикувано точно там, където го гледате сега в сайта Избори, може да видите, че експертите ще тестват софтуера и ще проверяват дали са качени изборите за бюлетините за Европейски парламент на този софтуер. Какво ви говори това на вас? Че някой е взел копи-пейст документ от сертификацията на машините, която е правена юни месец за изборите 2-1 за Европейски парламент и за национални избори и директно го е имплементирал към настоящите избори. Тоест, Министерството на електронното управление даже не са си направили труда да апдейтнат документа и да го... все пак ние не се явяваме сега на европейски избори. Какви бюлетини за Европейски парламент ще ми проверяват експертите на Министерството на електронното управление на този етап. Това означава неглижиране на процедурите и на правилата. Отправяме покана, колеги, към вас го казвам, да изпратим заявка към Министерство на електронното управление за някаква позиция, някакъв коментар по това, което ни казва госпожа Пенева. Господин Пенчев. Да. Ами, вижте, откъде идва всъщност проблема с съмненията и в процеси и във всичко? Остава изключително неясно кога институциите, в частност Централната избирателна комисия, действат, как да го кажем, съвестно, кога има някакви политически съображения, които изглежда сякаш ръководят действията им, включително институциите, кога става дума за пропуск, липса на човешки капацитет, може би случай описан от колежката е такъв, кога става дума за недобросъвестност, няма как да разграничим тези случаи, ако не настояваме просто за пълна прозрачност. И това, което ние от очи бихме искали да заявим доста ясно, между другото го казвам за първи път в ефир, днес изпратихме отворено писмо до всички политически партии, участващи на изборите и до медиите включително, с призив за един пакт за честни избори, защото смятаме, че политическите партии чрез своите инструменти за влияние по някакъв начин продължават да внасят съмнение в изборния процес, което започва да става вече изключително проблематично за цялото ни общество. И може би този пакт, към който призоваваме ние, един ангажимент, едно поемане на отговорност, което не е нищо повече от изпълняване на законовите задължения на партиите, да обучават добре своите застъпници, да ги изпращат по проблемните секции, за които всички знаем и достатъчно публични анализи съществуват, да имат именно този ангажимент за институциите. Това, което казва госпожа Пенева, намирам за почти скандално да не се изпратят представители от партиите на процес в Министерството на електронното управление. Не знам каква част от тях са били, но със сигурност би трябвало това също да е една демонстрация на ангажимент към честност в процеса. Така че нашия апел е достатъчно оплескан, ако ми позволите, френския е в момента изборния терен. Видимо остават съмнения как институциите участват в този процес, кога действат по един начин, кога действат по друг начин.
Минимума, който политическите партии трябва да направят, е ясно да излязат и да декларират. Ние искаме да играем честно на тези избори. Ние ще направим всичко, каквото е възможно. Ще партнираме с неправителствените организации, ще апелираме за прозрачност, включително нашите представители по институциите, където има такива. Идеалистично ми звучи, господин Пенчев, извинявайте. За да върнем доверието на българския гражданин в този процес, доколкото е възможно. Да, но... Опти идеалистично, без дори заявен ангажимент, нещата продължават да потъват надолу и ние пак ще го видим и в изборната активност. Благодаря ви, господин Пенчев, за това включване. Ще проследим какви ще бъдат реакциите на политическите формации по отношение на този пакт, който им предлагате. Въпреки така моя скептицизъм, доколко това би проработило като поемане на ангажимент от самите политици, аз се замислях и нещо друго. Защо политическите формации до сега, нито една от тях не съм чула да кажат, тук Министерството на електронното управление ни покани на този процес по удостоверяване или там истината, както се нарича? Аз не мога да кажа за политически формации. Вчера получих покана от главния експерт на Министерството. Казвате, че политическите формации трябва да присъстват? Би трябвало и те да са поканени. Аз казвам като наблюдател, че вчера получих телефонно обаждане от Министерството на електронното управление, с което ме приканиха да участвам в процеса. Който вече, казвате, е започнал. Който започна още преди да приключи регистрацията на представителите. Аз затова казвам, че трябва да има синхрон. И това е вина на институциите. Това не е вина на изборния кодекс или на машините. И ако някой въвежда такава недобронамереност прямо машините, това са институциите, а не самия процес, който не е лошо разписан, между другото. Благодаря ви, госпожо Пенева. Финални думи, господин Пенчев. Остават доста съмнения и остават доста проблеми. Ангажимент остава на ЦИК и на институциите да поемат курс към изчистването им. Първата задача след тези избори би била наистина да се попълнят дупките в методическите указания и в по-широк консенсус, заедно с неправителствени организации, с наблюдаване с общественици и с политическите партии, да се помисли добре как да се подобри този процес, за да не стават, за да не остават подобни съмнения, които наблюдаваме навсякъде. Благодаря и на вас. Отправяме запитване и така апелираме Министерство на електронното управление да ни изпрати позиция или да ни изпрати министъра. Защо не, господин Карадимов? Познаваме с него, гостувал ние преди време в така ролята си на политически наблюдател. Сега е министър, но това не пречи да гостува и да разкаже за нещата, с които се е ангажирал за организацията на вота. Защо не е министър Мундров, който разписва документите? Той е министър на електронното управление, пряко ангажиран с този процес. Да, между другото, да. И Росен Карадимов, в случая електронното управление, хубаво ме поправяте, защото допуснах тая грешка. Господин Мундров и към него също. Общо взето има въпроси, които да се зададат и към двете ведомства по отношение на организацията на вот, така че очакваме ги в студиото или поне с позиция за казуса, който ни разказа току-що госпожа Пенева. Благодаря ви още веднъж за това гостуване.